Вчера Костадин Ангелов пусна клип от самоворене. С този клип той искаше да ни покаже колко добре са се справили с трафика в селото. Неговия клип обаче много избирателно бяха показани точно определени места от пътя. Ние сме тук, за да ви покажем истинската обстановка в самоворене. Господин Ангелов, хората в самоворене не искат колчета и легнали полицаи. Хората в самоворене искат да се завърши пътя Велико Търново-Русе и да се изведе целият този трафик извън селото. Но вие няма как да знаете това, понеже аз съм сигурен, че до вчера не сте знаели къде на картата се намира село Самоворене. Светлина в далечината мига, меч изгрява, вярата се връща. Аз разбирам, че са ви изпратили да бъдете великотърновец за един месец, но е хубаво, когато говорите за проблемите на Велико Търново, първо да се запознаете с тях.